Поне аз лично не съм очаквал. Нали, очаквам да вземе много медали, но толкова шампиони, нали, като си мислим, че има и още, поне двама такива са ни надеждите, нали, вече. Стават по-смели надеждите. Представянето е перфектно. Повече от добро, което значи, че работим в правилната посока. Може би, ако има средства за по-дългосрочен лагер, да не е само месец, нещата ще бъдат още по-добре. Но, за съжаление, за сега е така, което пак не е лошо. Пак е, мисля, че е много добре. Ами точно тия деца, те са млади кадри, в тях ни е надеждата за следващата олимпиада. Тук е ядрото. В тези деца страшен талант са, показват го. Някои треньори загубиха мотивация за работа, други все още са крепим. По някакъв начин, а за децата, доста деца се отказаха. То беше и отясно по-ясно, че ще стане така или не сме си мисли и друго. Но които останаха, показаха, че са наистина сериозни деца. Ами, те децата наистина връщат надеждата, но ако няма средства, нали, да се подготвят както трябва, защото само с, както се казва, с чушка и домати не става. Да. Трябва да си пържоли.